И така, какво става хора? Аз съм Хакер Мастер и в днешно видео ще играм на Brawl Stars. Ще рейтвам 5 най-добри броулера според мен. Не, шегувам се. 10. Така че, това ми е първото видео на Brawl Stars. Оставете един мощен лайк и се абонирайте на моя канал с камбанката. И сега ви пожелавам приятно гледане. Започваме с номер 10. На номер 10 бих дал Леон. Не мисля, че е слаб, но като за Legendary Brawler можеше и повече. На 9-то място ще сложа Мистер И. Да, готин бrawler, може да бия пръстени с неговото парче, но не мисля, че кой знае колко добър като за мити. Преминавам към номер 3. 7 бърках се. Преминаваме към Реал Бrawlerите и ще сложа ето този приятел тук, Ел Премиум. Защото за Реал Бrawler е доста добър. На 6-то място ще сложа Франк. Да, точно така. Епик Бrawler, много добър. С ултимейта си стълва бруталка. На 5-то място или 5-то или 4-то ще сложа някъде с на екраните. И нека да видим на 5-то или 4-то място да сложим 5-то Скуик. Много добър бройлер. Бие пръстени, ама не чак толкова бая добър. На 4-то място слагаме Мек. На 3-то Корделиус. Както виждате, съм си го хайперчаржнал и всички глупости там, които съм направил. Преминаваме за броулера на 2-ро място. Може би си мислихте, че Едгар ще е на първо, но не, слагам го на 2-ро. Защото има много къс рейндж, но ако някой Ел Премиум изскочи и е на 20 000 кръв, като някой бъгове, дето има щит и другите неща, абе, идеалът е. Нека да преминем към номер 1, който е Шели. Да, правилно е Шели. Много добър бrawler като стартер. Ако го апгрейднеш, става машинка. Така че няма да е зле да си инсталирате Brawl Stars да го имате. Тук ще приключа това видео. Ако ви е харесало, може да оставите един мощен лайк. И от мен, бай-бай!